теории измислени, а той в своята Ева без фотошоп и без грим. И двамата са тук, знаем ви кои са. Да не сменя питието и изпито на Света гора преди не толкова много години, защото сладкия му привкус ще я следва вероятно до безкрай. Да не се страхува, че ще видне есен ей така изведнъж, както тя казва, защото пък есента събира всички цветове на изживения живот до тук и това многоцветие вероятно ще продължава до края. Да не отлага повече пътуването с сяста, защото това ще бъде вид нейно самоосъществяване в някакъв аспект и в някаква сфера на иерархията, знам ли? А ремонта на кабинета по литература да бъде винаги само и единствено категорично в оранж. Да продължава да се дописва, редактира, автоцензурира, за да е будна нейната самокритичност и дай Боже да тушира нейната критичност. И да продължи да пише с главна буква. Живот, обичам, мечтая, живот. Да продължи. И дано да ни изобри тенджерата, докато слушаме.